Неготинското село Тревник со атар од 13 квадратни километри, со 500 хектари лозови насади, 100 хектари подградинарски култури, 300 хектари житарици, со околу 700 грла овци, со 30 регистрирани земјоделци, со околу 300 хектари пасишта и 1400 жители, е едно од поголемите села во Средно Побардарие. А земјоделец сум, произведувам тутун, пипер и лојзе. Па имав декар тутун, 200 кила ми испадна, по 140 ми се фана. А пипер имав 5 декара, исто и него го продадев, имав околу 900 кила, по 190 денара кило ми се фана. Тука негде около 300 овци имам, до сега имам около 200 и ние имам виднето, а от 100 овци имам за едно. Живото тук ни го държават, кутнят живот ни го държават, има да се яде и то е най-важно. Имам 5 хектара лозарство и 3 житарица. Съм задоволен от житарицата и от лозарството. Добър принос ни даде ова година и благодарен съм на владата, що ги даде субвенциите от 2 дена на пътите. Субвенции зере пари за ядмината? Зе, вече си лезе. Како и вика, 6 милиона на стари пари. Се занимавам исто и со сточарство. Бараме и ни викат, че ни дадат субвенции, па да видиме дали ќе успееме. А храната е много скапа. Кило разанец ти е 15 денара. Кръмата и тая е скапа. Тежко е да се огледува, ама мора. Колко имаш трапери? Колко имаш? Имам 2 стари и сега вземам еден нов. От Битола го купив. Вземав кредит и го купив со готови пари. Та ме кошта около 25 000 евра, ќе ме кошта. Мислам, не кошта. Е, па сега сакам от 15 да аплицирам, за да ми се 50-50 повратам от тия стреси. Е, да купиш ново, да речеме. Би сакал, але после това, като ще спечалам пари от джепа, сега сака купувам. Придонесите градствено пензиско и подмерка на държава? Па, имам. Пензиското е поднирено скоро вече. Още малко има, ще го платам, и беше малко закъснато, али го плачам. Високи са ли за вас или не са? Не са много високи. Може ли да се живее во Тревник? Може само да има вода. Вода не има, земище не има, луѓето не има, пациенти, зора, но може да помине булкото.